15 милиарда лева възлиза бюджетът за държавното обществено осигуряване тази година. В него се предвиждат 300 лева минимална пенсия и 1440 лева да е тавана на максималната пенсия. Съответно 5% в това число влизат и 5% увеличение със швейцарското правило от 1 юли и 50 лева, които ще се дават до края на месец март. Средствата, които обявихме, че ще дадем в размер на 120 лева на тези, чиято пенсия от 300.01 стотинка до 369, са предвидени в социалните разходи. Бюджета за социални разходи е около 2 милиарда, с точност 1 милиард 978 милиона. В това число влизат основно детски добавки без подоходен тест за следващата година, както и без подоходен тест за помощите, които ще се дават за първи и осми клас. Припомняме, че помощта за осми клас се въведе тази година заради корона кризата. Доста деца, които успяхме да върнем в клас. Знаете, това е едно от нещата, с които винаги сме се гордели заедно с министър Вълчев, че успяхме да върнем 40 000 деца в клас. За съжаление, COVID-кризата повлия на тези резултати и трябваше да има допълнителни стимули, за да можем да предотвратим отпадането на деца след 7 клас. Министър Стачева заяви, че и двете помощи от следващата година ще бъдат увеличени от 250 на 300 лева.